Вие сте публичен или секторен възложител? Вие сте консултанти при подготовката и управлението на проекти. Вие сте експерти в сферата на обществените поръчки. Тогава това събитие е точно за вас. На 15 и 16 май в зала Яйцето в ректората на Софийския университет хибридно ще се проведе дискусионния форум защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности. Това няма да бъде семинар, лекция или обучение с предварително подготвени теми. Това ще бъде среща, на която експерти ще говорят с други експерти, ще повдигат въпроси, ще излагат гледните си точки и ще дискутират, ще предлагат бъдещи решения. Лектори във форума ще бъдат университетски преподаватели, експерти с опит както в частния сектор, така и в държавната и общинската администрация, представители на контролни органи и на съдилищата. С тях и с вас ще обменим опит, ще съпоставим различните аспекти от работата си, ще обърнем внимание на най-често възникващите проблеми и най-често срещаните грешки при управлението на средствата по европейски фондове и програми. В рамките на програмата сме включили теми, свързани с всички етапи и аспекти от управлението на европейските средства. Ще разгледаме административно-правните мерки за защита на финансовите интереси на Европейския съюз, както и видовете административни производства по реда на Закона за управление на средствата от европейските фондове за споделено управление. Ще засегнем проблемите, възникващи в различните етапи на проектните цикли. Ще говорим за проектните рискове и за възможностите за тяхното управление. Специално внимание ще бъде обърнато на проектите за градско и регионално развитие чрез финансови инструменти, на инфраструктурните проекти и на изследователските проекти на изследователски организации и компании по програми, финансирани със средства от Европейския съюз. В рамките на форума аз ще обърна внимание на последните изменения на Закона за обществените поръчки, на най-често срещаните грешки при прилагането му и свързаните с тях констатации на управляващите органи на оперативни програми и на структурите за наблюдение и докладване по Националния план за възстановяване и устойчивост. Ще обсъдим актуални становища на Националния и на Европейския съд по въпросите, свързани с установяване на нередности при провеждането на обществени поръчки, финансирани със средства от Европейския фонд за споделено управление. На сайта на нашия форум може да откриете и секция, в която предварително да зададете въпросите, които ви вълнуват, за да можем да ги обсъдим по време на форума. Информация за програмата и за лекторите може да намерите на сайта ни, в LinkedIn и в YouTube канала на форума. Очакваме ви!